Здравейте! Честито Възкресение Христово! Бъдете здрави! Започва светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. В фокуса ни днес е Ирландия. Ще ви разкажем за проблемите и промените, които донесе на Зеления остров разделата на Великобритания с Европейския съюз. Ще научите и как може да се включите в избора на победител на европейските награди за кино Лукс. Най-напред вижте новините от днешния ден накратко. Дясната народна партия, водена от Исабел Диас Аюсо, печели местните избори в Мадрид. 42-годишната Аюсо е един от основните критици на правителството на Педро Санчес и противник на строгите ограничения заради коронавируса. Начело с Исабел Диас Аюсо, испанските консерватори удвоиха резултата си в сравнение с изборите през 2019 и печелят 65 от 136 места в регионалния парламент. Те обаче няма да са достатъчни за самостоятелно управление, което означава, че Аюсо ще трябва да разчита на дясната популистка партия Вокс, за да състави правителство. Социалистите губят 12 депутати, а общо трите леви партии имат едва 58 места, което ги оставя без възможност да управляват. След слабото представяне на лявата коалиция Унидас Подемос, лидерът и Пабло Иглесиас обяви, че се оттегли от политиката. Въпреки пандемията, на вот е отчетена 75% избирателна активност. В Израел изтече срокът, в който досегашният премиер Бениамин Нетаняху трябваше да състави правителство. Партията му Ликуд спечели най-много гласове на парламентарните избори през март, но не успя да си осигури абсолютно мнозинство. Очаква се в следващите дни президентът Реувен Ривлин да даде на някои от опонентите на Нетаняху възможност да състави алтернативно коалиционно управление. Ако нито една партия не успее да състави правителство, Израел отива на предсрочни избори, пети поред за последните две години и половина. След неуспеха на Нетаняху, партията му Ликуд за пръв път от 12 години може да бъде изтласкана в опозиция. Под въпроса и политическото бъдеще на Нетаняху в момент, когато процесът за корупция срещу него навлиза в решителна фаза. Франция отбелязва 200 години от смъртта на Наполеон. Императорът умира заточен на остров Света Елена през 1821 на 51 годишна възраст. За днес са планирани редица прояви, включително с участието на президента Емануел Макрон. Годишнината ще бъде почетена и с търг с вещи на Наполеон в замъка Фонтенбло край Париж. Сред тях нос на кърпа, риза и кичур от косата на императора. Сред най-изящните предложения на аукциона е елегантна дървена шина на императрица Жозефин, оцветена в зелено и златисто с формата на мидена черупка и украсена със статуя на богиня и златен орел. През почивните дни влезе в сила за постоянно споразумението за търговия и сътрудничество между Европейския съюз и Великобритания след Брекзит. При гласуването му в Европейския парламент миналата седмица, запазването на мира на остров Ирландия беше посочено като една от основните цели в бъдещите отношения. Знаете, че въвеждането на граничен контрол по бреговете на Ирландско море между Великобритания и Северна Ирландия доведе до размирици и протести, както и до политически проблеми в Ирландия. На скайп линията ни сега е нашият кореспондент в Брюксел Десислава Апостолова с още подробности по тази тема. Здравей, Деси! Нека припомним какви са основните елементи на търговското споразумение и как то всъщност защитава интересите на Ирландия като пълноправен член на Европейския съюз. Добър ден от Брюксел, Йони. Добрата новина от ратификацията в Европейския парламент е, че най-страшният сценарий за това да няма никаква сделка между Европейския съюз и Великобритания вече не може да се сбъдне. Иначе това споразумение урежда чисто търговски въпроси. Липсата на мита, липсата на тарифи, липсата на квоти, също така правата, задълженията на хората и фирмите, рибарството също така беше много важен въпрос. Както и ти спомена, много важна част от това споразумение, както и от предишното за оттеглянето, е статутът, специалният статут на Северна Ирландия, която териториално принадлежи към Ирландия, остров Ирландия, а е част от Обединеното кралство. Всъщност, стремежа на Европейския съюз, а и на Великобритания, разбира се, е да не се стига до размирици, за каквито ти спомена, че имаше през последните седмици там и до политически сътресения и до това да няма твърда граница между Ирландия и Северна Ирландия. Това, разбира се, обаче не се харесва изцяло на правителството в
Лондон. Така или иначе, от друга страна, европейците пък казват, че няма да правят никакви компромиси с споразумението от Разпети петък за запазването на мира между Северна Ирландия и Ирландия. Предстои да видим как ще се спазва този протокол и дали наистина ще има добра воля и в Брюксел, и в Лондон за това. Чуйте какво казаха двама от евродепутатите, които активно работиха по тази тема. Това споразумение е свързано с приемането на много бъдещи мерки за изпълнението му. Всяка една от тях би могла да доведе до допълнителни проблеми, на каквито сме свидетели сега с изпълнението на протокола за Ирландия и Северна Ирландия. Нека бъда много ясен. Споразумението за напускане трябва да бъде изпълнявано и внедрявано. То е лакмусовият тест за изпълнението на споразумението за търговия и сътрудничество. За всекидневния живот на милиони британци тук и за десетки хиляди европейци, които живеят в Обединеното кралство, все още има много открити въпроси. Затова наша задача е в бъдеще да направим това, че споразумението да заработи на практика. Затова се надяваме британското правителство и администрация да бъдат по-конструктивни по тези въпроси. Знаем, че вече има нарушения на споразумението, затова нашата позиция е, че едностранни нарушения за договореностите са неприемливи. Деси, това споразумение се прилага всъщност от началото на тази година. До какъв ефект доведе то до момента? Точно така, споразумението се прилагаше временно от 1 януари, като целта беше Европейският парламент да има повече време, за да може да прочете изключително дългия документ и сложен, разбира се. До сега това, което се спомена миналата седмица по време на дебата, беше, че разбира се, се е стигнало до административни трудности, до повече бюрокрация от началото на годината, откакто споразумението временно е в сила. Споменаха се също така цифри за това, за спадане на експорта, на износа от страна на Европейския съюз към Великобритания, респективно от страна на Великобритания към Европейския съюз. А иначе станахме свидетели и на смешни ситуации от началото на годината до сега, когато примерно британски шофьор беше принуден от митнически служители в Нидерландия да остави своя хамбург там, защото вътре има шунка, а според новите правила в Европейския съюз не могат да влизат местни продукти, които не са част от Европейския съюз. Така че предстои да видим и в бъдеще как това споразумение ще заработи на чисто ежедневно ниво. С какви механизми ще разполага в бъдеще Европейския съюз, за да контролира изпълнението на споразумението и това, че Ирландия няма да пострада от него? Още при сключването на споразумението за напускане миналата година заработи един съвместен комитет между Европейския съюз и Великобритания, чиято главна цел всъщност е да контролира това дали протокола за Северна Ирландия и за Ирландия ще се спазва. Вече има голямо взаимодействие между този комитет, който се ръководи от еврокомисаря Марош Шефчович и неговите колеги в Великобритания. Всъщност новото споразумение, новото търговско споразумение предвижда също така създаването на съвет за партньорство, който ще следи за изпълнението му. Ако то ще заседава в различен състав по различните въпроси. Ако се стигне до разногласия, включително за Ирландия и Северна Ирландия, не е изключено да бъде съставен и арбитражен съд, който да отсъжда по спорните въпроси. А също така споразумението предвижда и механизми, когато едната от двете страни може едностранно да прекрати действието на част от това споразумение, а дори и на цялото търговско споразумение. И очакваме да видим и дали политическите трусове в Ирландия ще доведат до някакво сериозно развитие. Благодаря. Тази кратка за нас България работна седмица решихме да посветим основната тема в предаването ни днес на развлекателните и креативните индустрии в Европа, които се оказаха сред най-засегнатите от COVID-епидемията. Ще ви разкажем и за наградите Лукс за кино на Европейския парламент, които тази година за първи път включиха зрителите в определянето на приза. Темата ще коментираме сега с Мира Сталева, която е член на журито за наградата Лукс и също изпълнителен директор на Международния филмфест.
Здравейте, Мира. Да започнем от наградите Лукс. Защо беше взето това решение да участва публиката в определянето на победителя? За да може някакси да стигнем до по-широк кръг. Всъщност не съм го взела аз еднолично. Разбира се, това е решение на Европейския парламент и на екипа, който се занимава с наградите, но наистина през годините говорихме много за това, кое би било най-добре за тази награда. Защото може би да споменем много накратко какво е наградата Лукс. Европейския парламент застава зад европейското кино, като помага за разпространението му, като дава субтитриране на всички европейски езици на 24 езика, на всички финалисти. Това са три в последните години, което всъщност пък помага на дистрибуторите да ги вземат, да не инвестират много пари, които да загубят и да могат да ги покажат. По този начин се улеснява пътя до публиката. И всъщност наградите Лукс искат да въвлечат и публиката. Преди беше само членовете на парламента, гласуваха, гледаха тези три филма финалисти и гласуваха за най-добрия. Тоест разчитахме на вкуса на политиците за кино. Да, точно така. Но всъщност, реално не разчитахме те да ни кажат, защото всички и трите филма са много добри. Тоест, този селекционен борд, които сме, това действително са експерти в света на киното от цяла Европа. Има представители на Кан, Карло Ивари, Венеция. Сериозни хора, сериозно въвлечени. Така че всички филми, които, тъй като ние предлагаме филмите, всеки предлага по три филма, после се събират всички тези филми, ние всички ги гледаме и ги обсъждаме, гласуваме, караме. Докато разговаряме, се надявам да успеем да покажем, макар и без звук, трейлерите на трите номинирани филма. Къде обаче и как най-вече хората могат да ги гледат в момента? Могат. Първото, което ми се иска да кажа, че на 9 май в Дом на киното има прожекция с ход свободен на още по едно филма на Томас Винтерберг, който спечели Оскар преди няколко дни, спечели Европейската филмова наградите на Европейската филмова академия. Един много добър филм, отворен за по-широка публика, така че възползвайте се, драги зрители. А иначе всички филми безплатно могат да се гледат на страницата luxawards.eu. Когато човек влезе на тази страница, ще види за България, къде трябва да отиде. Това ми е, че Люкс портал, нещо така се казва. Ние ще го покажем на екрана, зрителите ще го видят. Да. Така че колегите от Европейския парламент са се постарали хората да имат достъп. И в кината ги пускат. До кога могат да гласуват зрителите? До 23 май. До 23 май. Каква е ролята на тези награди за киноиндустрията в Европа като цяло? Защото знаем, че има много фестивали в Европа, да. Други. Помагат на дистрибуцията. Всъщност помагат на едни европейски заглавия да стигнат до публиката си, защото не е тайна, че всъщност европейското кино има проблеми с маркетинга, с рекламата и с достигането до публика. Това са едни територии, завзети от голямото американско кино. Нищо лошо, просто така се прави. И в държави, където има доста сериозна политика в това отношение, като Франция и Полша, например, имаме страшно много заглавия, които хората могат да гледат. Например, като държави в България. Да. Коя друга да кажеш? Португалия. По-малките държави, много по-трудно, да? По-трудно е, защото когато едно заглавие е малко, когато няма достатъчно кинотеатри, няма смисъл да се купува, нали? То просто не си избива парите. И по този начин наградите Лукс помагат на тези малки филми да могат да достигнат по-голяма територия. Как успяха да се адаптират киното и другите креативни индустрии в Европа към тази много тежка за тях ситуация, която създаде COVID-епидемията? Ще цитирам статистика, според която финансовите загуби в културния сектор в Европа всъщност надхвърлят с няколко процента тези в туризма. Това е най-пострадалата индустрия след авиоиндустрията. А същевременно заетите в нея са повече от 7,5 милиона души в Европа. Това е огромна цифра. Голям удар. Действително пандемията оказа голям удар. И всъщност този удар не е върху културата и върху културните индустрии не е само икономически и финансов. А всъщност е удар и върху спойката на обществото. Не случайно се появи такъв бум в търсене на културно съдържание онлайн. И всъщност не случайно, защото преди няколко дни отвориха кината в Италия. Много интересно, че беше разпродадена прожекция в 6 сутринта. Как и помогнаха правителствата? Какво предприеха?
В повечето държавите има много адекватни мерки, финансови, всъщност за помощ първо на компаниите, които произвеждат културен продукт и второ в подпомагайки самите артисти, самите артисти, които са на свободна практика. И всъщност това е жизненно важно, защото в България това не успя да проработи толкова добре. Даже вчера си говорих с приятели артисти, които всъщност от септември не са получили нито стотинка. Но е много важен този процес да се мисли за в бъдеще като политика. И като говорим за политиката на Европейския парламент в това да подпомогне европейските филми, трябва по същия начин някакси да вземем, да се използва като добър пример. Финансово, когато се подпомага култура и хората, които я правят, всъщност се подпомагат цялата визия за това къде стоим като общество. Споменахме те гледането на кино онлайн и всякакви други въобще културни събития. И това преместване на културния живот на големите онлайн платформи, дали обаче е достатъчно уредено законово, така че да защити артистите и техните права? Защото голяма част от тях всъщност са едни малки независими компании от един човек или от някой колко души и не стават ли те прекалено зависими от тези платформи, които са всъщност едни мощни корпорации? В някакъв смисъл, да, много зависи от платформите. Всъщност големият проблем на България, ако говорим конкретно и нали, веднага ще свържа с киното, е в това, че съществуват пиратски сайтове и няма никаква законова уредба, която да преследва... В България, да, безспорно, но той проблема не е само български. Навсякъде в платформите едни малки компании, каквито са компаниите на артистите, трябва да си уредят правата с една огромна корпорация, каквато е платформата. Так... Има ли закони, които да ги защитават в реално, момента? Реално има закони. Всъщност всичко зависи от това продуцента, нали, собственика на правата на културните, какъв договор подписва и когато платформата е добре... развита, всъщност тя може да си позволи да даде и добър процент. Нали? Тя всъщност платформата е като една сцена, виртуална сцена, която може да се ползва. Наградите Lux, освен че помагат на европейските филми като дистрибуция, за да достигнат до по-голям брой зрители, всъщност помагат и на изграждане на капацитет в млади хора. Ето сега току-що обявиха, че отново ще има 27 пъти кино. Това канят се млади хора от всички 27 европейски държави на фестивала в Венеция. Всичко се покрива от Европейския парламент. Те се опитват да намерят лидери в културата и в киното специално. И ето за България, за всички млади хора, които се интересуват, до 25 май могат... 25 ли беше... До 14. До 14 трябва да изпратят. Това за първи път го съобщавам. Нали, още не е излезнало никъде да се вземе ексклузивно. Трябва да си изпратят мотивацията и всъщност имат шанс да попаднат на фестивала в Венеция, да се срещнат с всички режисьори, които ще бъдат там, да говорят за кино, да говорят за култура. Аз ви благодаря за нашия разговор и да си обещаем, че ще го продължим отново. Благодаря ви. Благодаря. Това завършваме за днес. Ще бъдем отново заедно в петък, защото утре БНТ е приготвила специална празнична програма по случай 6 май, денят на Свети Георги, в който ние честваме храбростта и българската армия. Не пропускайте предаванията ни, а до тогава можете да следите темите от света в новинарските ни емисии. Останете сега с България в 60 минути. Довиждане!